Днес, приятели, минах този молд. Минах по този молд, всичко както видяхте взех. Взех, имам и PlayStation петицата. Не PlayStation петицата, това е за двойката. Ето това там, синята е за тройката, това, зелената е за четворката. И това е за единицата. Имаме приятели за единица. Просто нам единицата е много лесно. Не знам, доколкото знам, според мен единицата е страшно лесно. Защото аз съм я минал и на друг екрант казах. И това единицата е страшно лесно. Както и с нейната топка, тя с нейната топка е двойно по-готина, защото с нейната топка тя е за физите, като е малко изморително, но е много готино и е много доста лесно, което е проблема на Epic Games. Проблемата е на PlayStation. Ще го направиха страшно лесно и тя ще е малко по-трудно. Както видяхте, в миналия път имаше страшно големи босове, които бяха страшно трудни. Имаше един бос, който беше страшно труден. А, приятели, ако искате да направя втора част, след да ставате сега свой собствен, да не ясно. Но случи противница, някакъв купа получих, до вече получих някаква пръкъщата. Нали? Сега да знаем какво означават купите. И нали, като ти е тук, си виждате, е пешетите, на пешетите. Тук сте, да, знаете. Аз това го правя, за да видите вие. Как да правите този трик, как да го видите. Вие, ако искате, си събирайте. Така, приятели, в момента видях, трябва да се върна. Това е междуто много ударно и затова не ви се поръчвам да отият снимко. Разпочитам вие да стоите горе. Така. Там видях ли страшно продължително. Ето да отивам да го намеря. Тук видео. Това не знам за какво. Но, приятели, сега виждаме една хубава, тук отгоре има нищо, сиси, готино си. Но как да се кача там, кой знае. Само Бог ли знае всичко, бе. А ние нищо не знаем, само Бог знае всичко, приятели. Сега ще пробвам трикове да стигна отгоре. Тази Лияна, не. Аре, тухня. Не, защо ми каза, че мога, че това е много тихо. Ето го направили. И той това се доби, не може ли това да спира и да си нацека на кофчета. Абе, приятели, да не е, тя да скачим, аз ще скача върху облака. Облака тук, от тук. И сега по лианите. Как, приятели, да скача ето тук? Пишете долу в коментарите. А не виждам никакъв смисъл как да скача тук. Значи тук има, тук ще има някоя бонус купа. Не виждаме откъде има път, за да се кача тук.
тук в едно райско кътче, не виждам път да скача. Доста път. Не е много. Това хора никога не съм слезал тук, не знам. Не знам, мисля, че това е една от бонус купите, които са много трудни и не знам как някой е. Добре, приятели! Сега, приятели, ще... Добре! Как го спутнах? Това са гличове, приятели. Това, което виждате, тук горе са гличове. Може да отидете там. Ако не ползвате този глич, който го видях тук, що? Отивате тук. Но как да отидете там, Лими? Има си логичен начин през тук и сега правяме яка тук. Не виждаме, че това свършва. Как да се катим там, където искаме? Ами, приятели, тук това, което трябва да трябва да направим. Видя как да го направя, не се шегувам. Който иска да скачи в това райско кътче, пише долу в коментарите. Виждате този облак, отива тук и ако сте умни като мене. What? Добре, приятели. За какво трябваше да правя този? За какво трябваше да пратя купи дет? Тук са специални и аз сега тя скачам. Тук, понеже аз страшно умен не се качвам те от там. А ето от тук. Тук се качите. Тя е тук. Сега. Оп. Това е райското кътче, приятели. Това е едно от най-райските кътчета, които съм видял някога. Ази по-получавано. Мишка? Сони мишка? Каква е Сони мишка? Това мишка ли е? Това е, помислих, че ще е някаква купа, където ще е много готина. На това високо местенце може да има нещо по-така, ама няма. А между другото, брата, ако скачите тук, може да видите какво ви очаква след това. Но, приятели, не. Не се качвайте от там, приятели, духа грешно. А, имало си ланч пат тук. Да, ще върши.
добре, приятели, казвам се късти. Мисля, че това не съм го взимал и не съм си задолежал, просто ти имам. Какво е много трудно играта, е много трудно. Колкото и да ви е лесно, играта е много трудно, някаката е много лесна. Но сега да потърся качката, ето. Това е прата, играйте Squish, те се пиете. Нали скачвам, бе? Аре, бе, стига. Нали мина през тебе? Нали мина на кабел? Сема. Абе, за какво тя се занимавам? Мон просто да не си кипа майка. Искам нищо да може да има. Тук тя са... Тая съм досадна. Досадна съм. Искам да не мога да досадна. Приятели, представете си, събуждате сте и сте в туберкулоза. Бащите е страшно, като мора е спори. Аз така бащи мора ти ми. А, приятели, бащи. Правяме. Назад. Не се замисляват хори. Така, след това минавам през ето. И приятел ще се изложим с тази топка. Сега казвам, че ще има с тази топка пред най-опасните работи. Пред най-опасните. Точно така, вижте колко казвам. Пред най-опасните. И това за първи път го виждам. Виждах, че имам 2 златни купени, съм го виждал. Сигурно много по-преяри са го виждали. Тук както се минете през тук и... Така, приятели, отиваме на това. Така. Айде. Представете си да видите такъв заек. Ще е много готино, ако видите такъв заек. Да видите заек в ада. Не в ада, ще си го раз. Така, сега. Няма да мина през този лесния терен. Аз ще мина през най-трудния терен. Не телен, бе. Аз така. Минавам през най-трудния терен, който сте виждали някога в играта.
Точно не съм играл доста време. Айде! Стоп. Айде. Стоп. На карта, която аз имам и другия ми акаунт. Така. Ох, приятели! Ето го и това. И това го имам, приятели. Това е измежуто първото астро за играта. Това е била много смъртна играта. Да. А, между другото, когато минавате през тук, може да забравите нещо. Само винаги минавайте през тук, защото може да забравите винаги нещо. Минавайте винаги, когато имате през тук, минавайте винаги обяд. Ако сега минавали приятели, тогава вижте там, където не сте ходили. Сега, приятели, аз не бърдам. Така, сега ще умра. Зовех пази лично. Което пропуснах, а аз отговорих. От грешките си. Айде, приятели. Айде. Тя да духате. Вече сме на трето ниво. Така, приятели, следвайте ме как заменяте трето ниво. Това е малко по-труден трето ниво. Тук на трето ниво нагоре. И от трето ноутбук. А, имате две разделения. Първо, идете на тук. За да си вземете... За да си вземете парички. След това, приятели, винаги си вземайте всички парички, защото ако вземате всички парички, може да си купувате от колелото на смъртта, от едно колело, което, приятели, ако не знаете. Така. Бам! Ареди! Не, хвалите смето! Върхи ми, приятели, сега ще помня. Ох, приятели! След като го минете, ще получите нещо, което ще ви донесе. Ще ви донесе нещо готино. А, така. Като минете тук, отидете тук и взимате това, което е едното. Това е другото, което е много готино. И сега. Ето тук. Ако го направите, ми с това. Това е мини хеликоптер. И сега ще ви с една песен. Хеликоптер. Хеликоптер. И така ме връща от начало. Това е само за парички.
Сега, това не ви препоръчвам да го правите. Не помолете някой друг, който го е правил, защото сега ще ви се стъжи живота и ще ви покажа защо. Защото знаете, че играта е страшно трудна и ако сте нов играчи, не ви препоръчвам да правите това. По-добре извикайте някой батко, ако сте сами, минете другите и това последно. Или предпочвам. Защото... Така. Сега тяка и ето. Така. А, добре, приятели. Това ще да сме вкарали в кубърките. Охо! Лата! Сега изчакваме, изчакваме, приятели! Аре! Добре! Кога ще го мина? Без да говоря, защото ще говоря. Сега за малко, приятели, няма да говоря. Как почвам си? 3, 2, 1. Ето, минава. Така. Отиваме, но отидете, това е за там. Ако отидете на тук, ще си получите приятелите тук. Ако отидете, ще си получите много гради. Снимат това. Не знам как имаме игрички или това са аксесуари. А, това са били приятели аксесуари, ама... Я чакайте. Ето тук си има различни аксесуари, както ви това съм за всичко тук. И само едно такова парче ми остава, дето е ето тук. И ще мина тук с четирите парчета. И мисля, че ако го мина това сега. В момента, приятели, добре, тя се намеря някъде да се качва. Така, почивайте си. Още едно почиване. Арде. Как умре? Това, приятели, няма си... Това няма логика. Нали избягах, бе. И... Нека да се играем малко. А. Ето, през тук е било взимането. Так, как не съм го видял, не знам. А, добре. Това е между това малко трудничко. Ето, това взимате.
Той ви взима и ви качва горе. Благодаря. Да си жив и здрав. И сега имаме пак повторно, сега че малко по-трудно. Така сега ме със всичко да го правя. Нежелът приятели ще ми стъпане. Така сега, отиваме при една от трудни игри, една много трудни игри. Ето тук. Така и си видим. Така. В момента приятели търса едно нещо. Я ви го случи. Така, това е една от най-трудните работи, които съм бил. В момента не мърдам приятели. Така, в момента видях къде тя банкида. Ето тук. Изявам второто. Между другото, тук се хлъзгам, затова е двойно по-трудно от миналото. Ако имаше някой чекпоинт. Искам да малко слънце. Между другото съм седнал на един диван и ми е страшно трудно да го правя. Но приятели, щом ако вие ме гледате и така го правя, ще направя втора част, където отсилам на канала. И ще покажа златните купи и много работи. Ако това видео събере 30 хиляди гледания, не знам това как да ще случи. Но ако това видео събере 30 хиляди гледания, 35 милиона коментара. Говорим се 30 коментара да има. Тя да направите 25 пъти. Да коментирате за втора част. По-скоро пишете две. Част, ако на които не мога да пишете, само си интересувате, като не е. Малко пишете само две. А които са големи, мога да пишат вече на английски. На тях пишете втора част. Ако не напишете две част, ако сега да изберете, който напише две част, ще му влезна в акаунта и ще кажа едно супер готино нещо. Който напише две само, малко ти знаме, че ще подпишете две. На тези, които не могат, и правете труда да запазите само две, защото е по-лесно и е по-лесно как го направите. Айде. А! Чакайте, че се загледа горе в дяс, горе в ляво. Аре, стоп. Стоп, бе! Брата, защо ще? Защо всичко ми е стоп? Добре, сега, приятели, сега се мутая 35 минути в
едно единствено нещо, а именно това. Нали го спирам? Защото междуто никой не правите на Epic. Какви Epic, бе? Аз Epic Games. Никой не внимайте там, защото това не прави правят клаците на лед. И това, каквото и да правите, това на лед не важи. И на всичко да го важи. Трябва да изчакате 2 секунди, ако тръгнете да правите така, не можете. Това направи да се да ви покажа. Това, приятели, тя много претизна и внимателно да го правите. Ако иска, ако ви е трудно това да го правите, така. Така. Ох, приятели, знаете ли, че това след малко ще го скипна? Шегувам се, няма го скипна. Дали 40 минути за следване на това, няма да го скипна. Та, приятели, за малко не мога да говоря за гумина, както видяхте по-рано в клипа, няма да говоря за гумина. Почва след малко, Сиджак, какво ще говоря? Започвам. Добре, приятели, това не работи. Не знам колко съм го минал. Това тук съм се. Тук преди съм го минал за много елементарно и съм го минал това. Вижте. Добре, сега. Пише смърда. Аз умрях 35 пъти, затова това е вярно, че имах този знак. Някой, но е страшно студено. Така, приятели, стигна до нов прогрес и той е тук, но сега така спирам да говоря. Докто не мина това, да? Да. Този джойстик, приятели, този джойстик. PlayStation 1 е страшно труден за взимане. Ако не сте играли преди малко и сте ни играт преди малко. Сега тяте пак игра по-много. Не знам какво направих. Но, айде! Това е това дълго 25 пъти. Този не може ли тук да ме държи, този, който ме доведе? Може ли тук да ме държи? Де е добре. Ай, си спира по-бързо предо. И аз много бихам да реагирам бързо. Искам само да веда какво. Сега идвам да видя къде съм стигнал. Тук. Приятели, всички съм стигнал. Оп.
Тук при всичко съм стигнал. И така, ако направя четири, мисля, че ще взема златна купа. Приятели, ще взема две златни купи. Първата. Приятели, мисля, че едната купа, ето съм 19%, 19% от хората, и по-скоро съм 12%. Приятели, велик момент, това е великият момент. Добре, приятели. Но, приятели, искам да кажа, че това ще бъде видеото за днес. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала Altman. Чао!